Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Какво трябва да бъде наказанието за бракониерите, които секат незаконно дърва? Ми да ги осъдят и да влязат в затвора, това е. Еми, щом секат българските гори, трябва да бъдат посечени и те. Ако го хвана да осече, но да се посади пет. Ми то няма толкова много хора, дето изсичат незаконно горите. Добре, какво трябва да е наказанието? Ами то си има наказание. В наказателния кодекс има и по закона за горите има. Има и затвор. О, само с затвор за мен. Що? Но трябва да бъдат наказани те, с които вземат дърва от тях, защото те взаимно се свързани. Единия казва, но не си ми, другия казва толкова. И поголовно се на едно село имаме там на къщичка и много често идват и питат, искате ли дърва? Пък ние понеже там стоим временно. Не ни трябват. Ма моля ви се, заеди колко? Това къде е? Тук. Кой край? Тук на Сливополската. Да. Представа си, нямам да ги осъдят. Не знам. Не знам. Той има си закони. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.